Здравейте, приятели, добре дошли в канала на Киберсвят. Днес ще ремонтираме Samsung Note 10 Lite. Така, този ремонт не е много сложен, но реших да направя едно видео за начинаещи и да покажем как се сменя букса на телефон. Така, мисля, че нямаме... Май имаме едно видео, но реших да ви покажа. Така, ето го устройството, както винаги предварително е разглобено. Оставаме го USB метър да видим какви четения има. Така. Оп, и направо гасне USB метърът, приятели. Карваме го. Даже въобще не иска да се включи с кабела. Тук тръгва веднага. Сега ще пробваме на друго гнездо. Оп, и направо пак гасне. Охо! За да пуши! Не знам дали се видя. Както и да е, сега ще видим за какво става въпрос. Най-вероятно има влага вътре или някои от пиновете са обърнати и се докосват. Така, сега ще ви покажа как по най-безопасният начин може да смените буксата. Както знаете, на тия новите телефони на Samsung буксата е на долния борд, но защо да смените целият борд, като може да смените само буксата. Така, и да запазите оригиналния борд. Само да преберем тук болчето. Ето я платката. Мисля, че виждам къде е проблема. Малко трудно фокусира с мака. Както и да е. Преминем на микроскопа. О, приятели, виждате ли? Какво се случва тук? Така, сега с капела и с горещия въздух на 150 градуса ще премахнем това лепило. Наистина е изпушило. Така, хубаво го премахваме. Сега ще ви покажа методът, който ми харесва на мен за премахване на тези букси. За да не повредим микрофона, който е тук и да не използваме горещ въздух. Ще добавим малко флюс. Съвсем малко. И с пояника ще свалим буксата без горещия въздух. Така да слагаме навсякъде калай. Така, сега ще обърнем от другата страна. Така, и тук ще добавим. Така и сега. В принцип това не го правя на микроскопа. За да може да виждате и вие какво се случва. Така, и започвам. И ето я буксата се разпои. Това е най-безопасният метод за премахване на тези букси. Цяло на всички, които са на отделна платка, става този метод, без тия, които са запоени и отдолу имат крака под самата букса. Там не става този метод, трябва да се ползва горещия въздух. Сега беше нагорял плюса. Ще замерим преди да монтираме новата букса. Само да изчистим всякъде. Така. Ако имате по-лесен вариант, може да напишете в коментарите. Но за мен лично това е най-добързия, защото ако прекалим малко с горещия въздух, виждате тук тези елементи, където са заляти с лепило, може да почнат да плуват и да се местят, да се разпоят. Така, тук беше нагорелия пин, това е плюса.
Отиваме на диод. Мултиметъра е горе. Червената проба на маса. Добре. Нямаме четене. Сега ще го закачим на... Ще го вържим с главната платка. И пак ще премерим. Само че не знам как ще може да го видите. Да прецакам кабела само. Няма късо. Добре. Добре, бек си приготвим една букса. Значи къде оставих? Ето я. Как гледаме дали е легнала хубаво. И минаваме така. И аз ги правя от тази страна. Все малко плюс. Тук при микрофона, където ще внимаваме. И ето я. Това, тия последните два са докосват, но те са заедно. Какво ще кажете? А сега ще изчистим плюса. Колкото можем. Ето ги последните два са заедно и затова съм ги оставил да са така. Добре. Да видим дали е станала работата. Така, закачаме дисплея. Само да видим един кабел. Добре. И ето, опа. Започва да зарежда устройството с 1,5 ампера, 1,6, 9 волта включи Fast Charge. Така може да го стартираме. Да видим най-важното след всяка смяна на бокса дали микрофона работи. Защото ако не работи, ще трябва да го сменим. Но мисля, че нашият в този случай ще работи идеално. Така, ще разберем. Само да видим. Мисля, че нямаме парола обаче на този телефон, дано няма парола. Също така, когато е Type-C, хубаво да проверите кабела дали зарежда и от двете страни. Той направо изгасна, че извадих кабела, не трябваше да го правя. Но зарежда и от двете страни, включва Fast Charge. Ще го изчакаме да включи. Наново почваме. И дано няма парола да мога да го тествам микрофона без да слагам сим карта.
Добре, включи. Няма парола. Сега ще идем на диктофон. Е тук. Така. Разрешаваме. Проба. Вижте, очита. Работи. Така, сега обаче, за да го пуснем записа, антени няма да ги закачам още след малко, като го сгуба извън кадър. За да чуем дали работи, трябва да сложим говорителя. Така, той е в кутията. Проба, вижте, очита. Работи. Добре, приятели. Това ще е от нас едно кратко видео, но дано сме били полезни. Чао и до следващия път.